И както вече ви казахме, ново голямо откритие на археолозите край Созопол. На едно от възвишенията българо-френски екип намери древно крайградско имение. Откритите многобройни амфори наоколо сочат, че там се е намирал голям винарски център. Според учените, от такива места древните градове по Южното Черноморие са се снабдявали с храна и вино. Вижте репортаж на Веселин Григоров. Откритото между градовете Анхиало и Инеада имение, където се е простирала древна Аполония, показва къде са били местата за земеделие. Там жителите са извършвали стопански дейности, от които са се изхранвали. Имението е разположено на едно от възвишенията край Созопол, откъдето се открива прекрасна гледка към морето. Имаме вода, имаме гори. Мястото е защитено от към морския вятър. Виждате колко силно пече. Т.е. едно абсолютно удобно място и за живеене, и за производство. Точно селскостопанско производство. Според археолозите, в неплодородната и солена земя до морето са оставили място и за некропол. Разкопките в местността Месарите се извършват вече втора година от българо-френски екип. Сега започваме да имаме един голям комплекс, много важен, с много стаи и още не познаваме размерите. Още трябва да работим един сезон тук. За сега е ясно, че имението е от средата на 5 век преди Христа. Археолозите казват, че находката поставя началото на нов прочит на историята на древна Аполония и цивилизацията по нашите земи.